През пролетта дейностите на пчеларите са свързани с проследяване на здравния статус на пчелите, кошерите се подхранват и стимулират и третират. Целта е да се ограничат заболяванията и да се подобри качеството на пчелните продукти. Именно по тази тема си говорим с биопроизводителя Цвятко Начев от Калофер. Чуйте още. Кой е качественият мед? Качественият мед е това, което можеш да си купиш от производителя. Само това мога да ви кажа. Истинският мед не можеш да го различиш от фалшивият. Не можеш. Не можеш. Само анализ. Най-много се търси акациевият мед. Билката също добре върви. Според мен най-полезният е билковият мед. Повече полени, повече билки. Никой от хората не познава истинският мед. Хората, защото се промениха вкусовите рецептори на хората. Истинският мед леко накиселява на глътката. Те търсят сладък мед. Разбирате ли ме? На самият глътач, като приглътнати, истинският мед започва да киселява.